И добре дошли, аз съм Аки9 и тук и сега това е втори епизод на Minecraft оцеляването ми. Вчера не можах да снимам нещо, много лагеше. Затова копах, намерих доста стакове. Всичко се седи. Аз само взех, отидах, направих само камъни кирки, копах камък и също всичко, но копах много. За да му намерих късмет. И намерих още 3, нали 13. Вижте каква кирка. Синчако. Биромече ми стана хубав. Всичко. Enchant table ми стигнаха всичко. И да. И портал вече се направихме, може да отидем. На разходка ще отидем. Съжалявам за лагенето. Ще позирам, за да като отида там и пак сме тук. Ето сме в недера. Знам, малко ще лаги, защото само не трябва да лаги това. Да. Ще да се видя една изученка. Защото в недера винаги така ми става, много ми лага. Така. Ще видим така спрямо. Просто не! Вот так. Бронзи си има защита. Да, бронзи ми е... Добре. Странно. Не? Лагва. Умирам. Докато ми помогна. Съжалявам, че читах, но не трябваше да умираме. Не да ясно. Просто нищо не знам как така лепна. Не знам. Май читах. Спри да... Пъснете на... Добре, почна да. Зачекай. Майка. Да. Казах. Знам лаги, защото влезам в плавата и още не съм почнал да снимам, броните ми се смичубе. Доста. Казвай, карайте. Сега, сега това е клац. Ще пусна глава. Не. Ох, как ми лагна, как. Съжалявам за лагане. Мисля да се връщаме. Така, къде е портала? Само аз не мога да се върна. Не мога да се върна ли? Аз стига. Честно, къде ми помнища? Трябва да не бъде, този епизод може да събирам кварц, но съжалявам за лага. Както ви казвам, в недера сме. Ще паузирам за малко, да видя къде ще върна. И пак сме тук, съжалявам, но не става.
Това да се самоубием. Загубихме се толкова хубави работи. Да го поставим. Странното, че намерихме. Качихме се, нали знаете, като давате много нагоре към недъра нагоре и виждате там бедарок. И аз, нали, изведнъж просто изведнъж се качих. Те бъгнах се вътре и се качих. И напало варя, само едни гъбки виждам червени. И ще се регулирам. И след това да епизода, това беше смърт. Не sé как се казва смърт, как се казва клипа. И си намерих кой сега. Това беше от мен, огласно, гледайте, аз бях Хаки Дива, дано ви бе харесал. Дайте лайк на клипа, сабскрайбери, коментирайте и до чуване и чао.